Върховният представител по въпросите на външната политика и сигурността Федерика Могерини изрази съжаление заради решението на президента Доналд Тръмп да оттегли САЩ от ядреното споразумение с Иран. Тя обаче добави, че Европейският съюз е решен да опази сделката. Европейският съюз съжалява за днешното изявление на президента на Съединените щати по ядрената сделка с Иран. Ако САЩ преосмислят позицията си, ние ще приветстваме това. Те остават нашите най-близки приятели и партньори и разбира се, ние ще продължим да работим заедно по много други въпроси. Както много пъти обаче сме казвали, ядреното споразумение не е двустранно и нито една от участничките в него не може да го приключи едностранно, каза Могерини. Споразумението е резултат от 12-годишна дипломация. То работи и постига целите си – да гарантира, че Иран не произвежда ядрени оръжия, бе категорична Могерини. Европейския съюз е решен да го опази, заяви тя. Не позволявайте на никого да унищожи споразумението. Това е едно от най-големите постижения на дипломацията и ние постигнахме това заедно. То показва, че решенията печеливш са възможни чрез диалог, ангажираност и постоянство, както и че общата основа може да се намери, дори когато позициите и интересите са различни, както и че уважението може да бъде универсален език. Тази сделка принадлежи на всеки един от нас, каза Могерини. Придържайте се към вашите ангажименти и ние ще се придържаме към нашите. И така, заедно с останалата част от международната общност, ние ще опазим това ядрено споразумение, заяви тя.